Приключенията по язовира и днес стигнахме до Коневския водопад. И тук вече се открива цялата си красота. Ето, първите птички ни посрещат. Няма вода в момента. Не тече реката, но си струва човек да дойде заради тази красота. Има си тук много дълбок гьол. Много интересно. Преди 3 седмици тук водата си течеше, независимо че малко, но в момента няма вода. Има и рибки, доста дълбоко място.